Вдигат данъка на старите коли. С колко и от кого зависи? Започнаха ли имунизациите за грип и има ли завишена заболеваемост? Баскетболистките на Берое излизат утре срещу турския Ботевспор в Стара Загора. Добър вечер, уважаеми дами и господа! Гледате новините днес на телевизия Загора. Аз съм Екатерина Михайлова. Парламентът гласува окончателно промяната в концепцията за определяне на данъка върху леките и товарни автомобили с максимална маса до 3,5 тона. Повишението на данъка за старите коли ще бъде до 30%. Подробностите. В преходните и заключителни разпоредби на Закона за корпоративното подоходно облагане са предвидени промени в Закона за местните данъци и такси, предвиждащи данъкът върху превозните средства да се определя по нова формула, включваща два компонента – имуществен и екологичен. Имущественият компонент отчита мощността и годината на производство на автомобила, а новият компонент – екологичната категория – замърсяването, което той причинява на околната среда. Повишението на данъка обаче не може да бъде изчислено с точност, защото конкретният размер на ставката ще се определи от съответния общински съвет, но няма да бъде с повече от 30%. Промените трябва да влязат в сила от 1 януари 2019 година. Против тази данъчна промяна категорично се обявиха по-рано от опозицията. Новите данъчни правила ще засегнат значителна част от собствениците на автомобили. Според данните, регистрираните у нас превозни средства са над 3,6 милиона. От тях на възраст до 5 години са едва около 168 хиляди, а колите над 20 годишна възраст са 1,5 милиона. Цветан Цветанов и кметове от ГЕРБ се срещнаха с претендента за водещ кандидат на ЕНП за председател на новата Европейска комисия Манфред Вебер. Срещата се проведе в рамките на конгреса на ЕНП в Хелзинки. По време на срещата Цветанов и кметовете от ГЕРБ декларираха подкрепата на българската делегация към кандидатурата на Манфред Вебер за председател на следващата Европейска комисия. Най-важното е да постигаме резултати в полза на гражданите, затова приветствам усилията на държавна и местна власт в България да повишат качеството и стандарта на живота на хората, посочи Вебер пред Цветанов и кметовете от ГЕРБ. Заместник-председателя на ГЕРБ подчерта важността на това България да остане част от силна и на Европа и да продължи да се възползва от европейската солидарност. По думите му, европейските средства са ключови за развитието на българските общини и допринасят в голяма степен за изграждането на техния съвременен облик. Заради Брекзит бюджетът на Европейския съюз ще бъде с 5% по-малък, но въпреки това в проекто бюджета за новия програмен период за България са предвидени с 8% повече средства за кохезионна политика. Това означава 2 милиарда лева повече за българските общини, изтъкна Цветанов. Председателят на парламентарната група бе категоричен, че заради европейската солидарност и отлична работа между местна, законодателна и изпълнителна власт у нас, българските общини са се превърнали в строителни площадки. Нашата цел е да осигурим достойна и модерна среда за живот на нашите съграждани. Искаме българите да търсят своята професионална реализация и щастие у нас и сме твърдо убедени, че в България те са постижими, сподели Цветан Цветанов. Той увери председателят на групата на ЕНП в Европейския парламент, че правителството на Борисов и управляващото мнозинство в парламента ще останат верни на своята философия, че политическата принадлежност на българските кметове няма значение и всеки работещ в името на гражданите градоначалник е подкрепен от държавата. С Манфред Вебер разговаря и кмета на Стара Загора Живко Тодоров. Общински съвет Черпан организира обществено обсъждане на проекта за решение, внесено от общинските съветници на ГЕРБ. То касае преименуването на главния булевард в града от Георги Димитров на името на Никола Манев. Общественото обсъждане ще се проведе на 9 ноември, петък, от 11 часа в заседателната зала на общината.
Припомняме, очакваше се точката с предложението да бъде внесена за гласуване на заседание на редовна сесия през октомври. Такава обаче не се състоя. Има леко завишаване на острите респираторни заболявания, но е в рамките на нормалните стойности за есенно-зимния сезон. Това каза доктор Таня Перчемлиева, директор на дирекция «Надзор на заразните болести» към РЗИ. Вече е започнала и ежегодната имунизационна кампания, като до момента противогрипна ваксина са си поставили 38 души. Отчетено е леко завишаване на острите респираторни заболявания в област Стара Загора, но стойностите са в допустимите нива за сезона. Това съобщи доктор Таня Перчемлиева, директор на дирекция «Надзор на заразните болести» към РЗИ Стара Загора. През последната седмица има леко завишаване на респираторните заболявания. Те са 154,06 на 10 000 население, като през изминалата седмица са 131. Това е нормално завишаване на респираторни заболявания, което обичайно се наблюдава точно в преходния сезон от есен към зима. Тъй като наближава сезонът на вирусите, има ли някакви нови щамове тази година, от които трябва да се притесняваме? Да, всяка една година е характерна със съответните щамове. Обикновено тези щамове са включени в противогрипните ваксини. За разлика от други години, щамовете в тези ваксини не са 3, а са 4. И в всички противогрипни ваксини, независимо от коя фирма производител е, се съдържат еднакви щамове. Тези щамове обикновено се препоръчват от Световната здравна организация за целия свят. В имунизационният кабинет, както традиционно всяка година, ние обявяваме от началото на октомври старт на имунизационната кампания. Всеки, който се е закупил ваксина от аптечната мрежа, може да заповяда и да му се направи в работното време на РЗИ и Стара Загора противогрипна имунизация. Колко души са си направили такава до момента? Към момента сме имунизирали 38 души. Обикновено това са хора, които всяка година предпочитат да дойдат тук да се поставят имунизацията, тъй като няма такса за поставяне. Най-удачният период за поставяне на противогрипните ваксини е през месеците октомври и ноември, тъй като все още няма циркулация на грипни вируси. Какви са другите методи на превенция? Превенцията за остри респираторни заболявания и грип, бих казала, че независимо, че казваме, че е капкова инфекция, тук трябва да спазваме много висока лична хигиена, тъй като все пак вирусите, които отделяме, са чрез кихане и кашляне и може да се заразят и по контактно битов път, когато не са ни чисти ръцете или пък използваме нееднократни салфетки или кърпички. Съответно, в лечебните детските заведения трябва да се спазва много както лична хигиена, така и текуща хигиена на повърхности, спазване на сутрешен филтър в самите, когато приемат децата. Съответно, за да не се разпространява виригата на грипните заболявания, нереспираторните заболявания, в никакъв случай не трябва да ходят децата болни на детска градина с лекарства или пък в съответните организации да има болни хора, да са болни, да посещават и да заразяват колегите си. Това се отнася абсолютно за всички други организации. Също така, честото проветряване на помещенията може да допринесе за прекъсване разпространението или за една профилактика. Епидемичната обстановка в областта е спокойна, не се очаква фрапиращо увеличаване на острите респираторни заболявания. Има леко завишаване на капковите инфекции, но е в обичайните стойности за сезона. Продължаваме с още новини. Високи интерес за безплатното обучение по информатика в Стара Загора отчитат организаторите на инициативата. Ето и фактите. Над 230 са желаещите, които се регистрираха за по-малко от 2 седмици за участие в безплатното обучение по информатика в Стара Загора. Инициативата вече направи своя старт в зала Петко Рачев Славейков. 4 модула на иновативното обучение ще запознаят старозагорските ученици от 5 до 12 клас с основите на програмирането, роботиката, виртуалната реалност, както и стъпките на успешния стартъп
обясняват организаторите. Обучението стартира с часове два пъти седмично, като всеки път участниците ще провеждат по 2 часа по 45 минути. Полезните умения и знания ще бъдат давани от специалисти от съответните сфери в образованието. Общинският омбудсман на Стара Загора организира изнесена приемна за жителите на селата Бъдеще и Стрелец съвместно с председателя на Общинския съвет и секретаря на общината. Те ще се проведат на 13 ноември вторник, информира Надежда Чакърова. Полицейската хроника. През изминалото денонощие на територията, обслужвана от ОД на МВР Стара Загора, са образувани 3 бързи производства. Регистрирани са 4 престъпления и е разкрито едно. 28-годишен мъж от Стара Загора е задържан заради притежание на наркотици. Те били открити в дома му в квартал 3 Чучура Север на 5 ноември. При претърсване униформените намерили изели 43,5 грама марихуана, 81,6 грама бяло вещество на бучки и сумата от 1220 лева. Мъжът е задържан за 24 часа. Вандали потрошиха автобусна спирка на булевард Цар Симеон Велики в града. На място е установено, че неизвестни са счупили стъклата и предпазната лайсна на заслона. Сигналът за вандалската проява е получен на 6 ноември във второ районно управление. Обучителни семинари за учители от прогимназиалния и гимназиалния курс, водени от психолози от Института по психология към МВР, ще се проведе в няколко български града. Семинарът в Стара Загора ще се състои на 21 и 22 ноември. Форумите са част от кампанията «Дай път на живота», а целта е учителите да се запознаят и да овладеят разработените иновативни учебни помагала. В тях има ролеви игри и видеоматериали, чрез които в последствие да обучават ученици от 3 до 5 клас и от гимназиалния курс за формиране в тях на толерантно и неагресивно поведение на пътя, като сегашни спътници в автомобила и бъдещи шофьори. Семинарите се организират с партньорството на Синдиката на българските учители. Семинарите се организират с партньорството на Синдиката на българските учители. Първият семинар се провежда днес и утре в Кюстендил, като ще бъдат обучени 30 учители от София, Благоевград, Кюстендил и Перник, както и ротарианци от ротари клубовете в тези градове. Вторият семинар ще бъде в Стара Загора на 21 и 22 ноември с участието на учители от Пловдив, Стара Загора, Бургас и Ямбол. За 8-ма поредна година Сдружение Самаряни ще връчи годишните си награди за добротворство. Официалната церемония ще се проведе на 17 декември в Старозагорската опера. 6 са постъпилите до крайната дата 4 ноември предложения за голямата награда Добрият Самарянин. От 8 до 28 ноември ще се приемат онлайн предложенията и за отличието на общността. Домът, в който е прекарал детските си години, поетът Николай Лилиев и по-голямата му сестра Божана ще бъде превърнат в място за среща на млади таланти от града на Липите. Заместник кмета Иванка Сотирова предлага в приземния етаж да бъде обособено място за графично ателие, където да бъде поставена автентична преса от началото на миналия 20 век. От няколко дни домът е превзет от строители и реставратори, които ще трябва до 23 ноември да го върнат към истинският му облик, такъв какъвто го показват и старите фотоси. Предвидените дейности са на стойност 103 187 лева, от тях 46 и 500 се осигуряват по линия на проект Красива България. Останалите пари са дадени от бюджета на община Стара Загора. Решението за финансирането беше взето от управителния съвет на проекта Красива България на заседание от 19 юни. През август обществената поръчка за реставрацията спечели Старозагорското Зарастрой ООД, което предложи ценова оферта от 65 315 лева без ДДС. Проектът е изработен от архитектурното бюро Форум 49 на архитект Иван Иванов. Той е запазил голяма част от автентичните елементи, отличаващи строителството в града на Липите, че през първата половина на миналия век. По стари снимки е проектирана и каменната ограда на малкия двор на улица Парчевич 38, където са живеели
близките на Лилиев. Допреди две години къщата бе притежание на Министерство на културата. След продължила почти 10 години преписка, тя бе предоставена на община Стара Загора, запазен бе статутът на национален паметник на културата. Завършваме с спортна новина. Баскет дамите на Берое приемат утре отбора на Баташспор във втория по сила европейски клубен турнир при жените Еврокап. Матчът е от 18 часа в Общинска спортна зала Стара Загора. Женският баскетболен отбор на Берое Стара Загора посреща тима на Баташспор в двубой от FIBA Еврокъп. Това е вторият по сила евротурнир при жените, а старозагорки до момента са с баланс една победа и една загуба. Момичетата на Таня Гатева отстъпиха като гост на Чукурова и постигнаха историческа победа на ТАТ-3 Баскет Юмел. Моят отбор смятам, че е готов за една голяма битка в утрешния ден. Смятам, че това е един много силен, много опитен отбор, Буташ, но въпреки всичко ще дадем всевъзможното да се добереме до победа в този матч. Смятам, че трябва да сме добре подготвени тактически. Момичетата са готови, имат голямо желание след победата над Швеция да победят и отбора на Буташ. Вече тук и за мен е много интересно дали ще ни стигнат силите това да се случи. Отборът е в добро физическо състояние, няма контузени състезателки. Готвим се усилено, тактически, физически, психически. Сме готови за мача. Аз съм запозната с отбора на Боташ. Отбор, който много време играе в Еврокъп. Също със състезателките съм горе-долу запозната. Ние все пак ще имаме и видео. Всички ще се запознаем с тях. Естествено, отбор, който има опит и е натрупал много самочувствие в този турнир. Но аз смятам, че момичетата, които играят в нашия отбор, също имат самочувствие, имат също опит. Все пак имаме Снежана, която играла в много добри отбори. Ана Почек, Бри Енсаная, I'm talking about you. Те също са много добри състезателки. Нашите млади момичета също много добре се готвят, също имат големи амбиции да се докажат в този турнир. Смятам, че ние всички трябва да излезем със самочувствие като отбор, който ще играе равен с равен и ще се бори за победа. До няколко години Берое Стара Загора ще бъде основен фактор не само в България, но и в Европа. Доказахме го с победата срещу Швеция. Развиваме добре и детско-юношеската школа, добави изпълнителният директор на клуба Иван Николов. Матчът срещу Баташспор е утре, 8 ноември, от 18 часа в Общинска спортна зала Стара Загора. Входът е свободен. Съдийството е поверено на двама рефери от Македония и един от Черна Гора. Това бяха новините днес на телевизия Загора. Повече информация четете на сайта ни zagoranews.bg. От мен е Катерина Михайлова. Хубава вечер!